хора, това е втора част да се опитвам да вкарам топката там. Първата част, както знаете, аз се качих вече. Вкарах в 6-ти опит. Сега видим колко опита, за да вкарам гол вътре. Сега като стана от първия, няма да свършвам, ами продължавам още няколко опита. Добре, първи опит. Сега е втори опит. Втори опит. Сега още малко. Още един-два опита. А хора, в следващото видео вече почвам да намалявам дупката. Айде пак! И последен път сега, ако вкарам. Добре, айде. Айде ще вкарам последен път за вас. Готово. Този път някой не броя колко опити бяха, ама вкарах някъде 3-4 нещо така. Пишете в коментарите колко съм вкарал и до следващия клип. Ви обещах, че ще намаля дупката, за да е по-честно. И в следващия път ще се видим пак. И толкова сте намалена и ще видим колко ще вкарам. Даваме си 10 опита вкарам. Айде, чао!